But you have to wait for down. I'm gonna do both. That's fine. Alex, more cool from Yes. That's fine. Тестът е абсолютно успешен. Уличните светлини работят с серво. Да, то с тем се получи. Did you change it by 1 or by 10? By 10. Като мавита мама, какво съм направил, така, всичко. Нека сме също натикала. I'm pressing the buttons. I think we have to put this in one. No, I'm just changing the intensity of the It light. doesn't change right there. So that's why it stops. Yeah, I haven't added anything from the buttons, so it stays closed. So now that А момичета, от колко време се занимавате с програмиране и роботика? Аз се занимавам с програмиране от около 2-3 години. Всъщност почти никога не съм се занимавала с роботика и това ми е първият път и аз съм много горда за себе си, че съм направила това нещо. Нали? Беше ли трудно да се справите с кода? Гледаме дългичък изглежда. От няколко пъти се получаваше, но не винаги от първия път. Затова пробвахме различни начини да създадем код и накрая се получи. В началото беше по-трудно, но се свиква с кода и става по-лесно. А задачата за днес беше да направим с робот-нежа улично осветление и да го накараме чрез бутони да се мърда нагоре и надолу и да се променя интензитета на яркостта. Също така включихме различни цветове, именно с Rainbow, което е дъга, да се включат абсолютно всички цветове, които дава командата в самия код. И така също, както сме добавили и за яркостта, да се увеличава яркостта и да се намалява яркостта на цветовете. Така че, да. Задачата е изпълнена.